Около 17 часа на 9 септември във второ районно управление на полицията в Стара Загора 80-годишна жена сигнализирала, че е станала жертва на обир. На стълбите пред апартамента и на улица Генерал Столетов непознато лице отмъкнало на сила портмонето и с 621 лева, мобилен телефон и лична карта. Съобщено е и за втория обир. 41-годишен мъж обяснил на униформените, че на стълбите до музей неолитни жилища неизвестно лице след употреба на сила е отнело мобилен телефон от 11-годишната му дъщеря. От пресцентъра на полицията съобщават и за две кражби. От дома на възрастен мъж в село Обручище били откраднати златни накити, като крадецът е проникнал през незаключен прозорец. 23-годишен мъж заявил, че от незаключен лек автомобил Opel, паркиран в квартал Строител в Гълъбово, е извършена кражба на два мобилни телефона, лична карта и сумата от 40 лева.